11 юни 1962 година, 21:30 часа вечерта, дежурният надзирател в най-строго охраняният затвор на Америка, Алкатрас, прави последната рутинна проверка на всяка една килия. Нищо нетипично. Всички затворници седят по килиите си. След него на всеки 30 до 60 минути други надзиратели обикалят, за да следят за нещо нередно. Но рутинната проверка, тя е най-сериозна. Защото при нея надзирателят е длъжен да провери дали всеки един затворник е в килията си. По същото време, отвъд стените на Алкатрас, близо до брега, трима от затворниците си правят самоделна надуваема лодка, а по-късно в 23:30 часа се качват на нея и никога повече не са видяни. Чак близо 7 часа и половина по-късно, в 7 сутринта, надзирателите откриват, че Франк Морис и братята Джон Англин и Кларанс Англин не фигурират в килиите си. Но как тримата затворници се озовават отвъд стените на най-охранявания затвор и как успяват да заблудят всеки един от надзирателите? За да си отговорим на този въпрос, нека се върнем в самото начало. Нека започнем с кратко резюме на избягалите. Франк Морис – мозъкът на бягството. Смята се, че е изключително интелигентен, с IQ от около 133. Той прекарва по-голямата част от живота си по затворите. Осъждане за грабежи, взломи и притежания на наркотици. Както се казва, професия престъпник. Франк обаче е известен с едно нещо. Той бяга от абсолютно всеки затвор, в който е поставен. Като последния път го фащат година по-късно и го пращат в Алкатрас, защото бягството там се счита за невъзможно. 34 опита, 34 неуспешни такива. Голяма част от тях фатални. Алкатрас не е просто затвор. Той е замък на остров по средата на залива Сан Франциско, разположен на 2,4 км в права линия до брега. Това означава, че всеки, който иска да стигне до този бряг, трябва да преплува минимум 3 до 5 км, че дори и повече в зависимост от теченията. Но това не е плуване в басейн. Това е плуване в открити води, които често са много опасни. Вълните са големи и непредсказуеми. Освен това, за да стигнеш изобщо до въпросното море, трябва някак си да преминеш през гардовете на кулите, които охраняват денонощно, да излезеш от самия затвор и от собствената си килия. Накратко, ако решиш да бягаш, шансовете ти са повече от нищожни. Другите двама съучастници на Франк са братята Англин. Те влизат в Алкатрас заради банков обир. По-рано също са правили редица от обири и също са правили опити за бягство от други затвори. Тримата се запознават в Алкатрас, сближават се, а не след дълго започват да планират своето бягство. Това, което не ви споменах до момента обаче е, че има и четвърти човек, Алън Уест. Той е причината да знаем толкова много подробности за това бягство, тъй като Алън не успява да се присъедини в последният момент. Сега, като знаем нашата групичка, нека започнем да обсъждаме техният план, стъпка по стъпка. План толкова гениален, че никой дори не разбира за това, че тях ги няма цели 8 часа след бягството. Всичко започва с Морис. Един ден, по време на обедната почивка, той сяда до Алън Уест и му споделя своята гениална идея. Алън, ще бягаме през шахтите в килиите. Те ще ни отведат до мрежа от тунели, които се използват за поддръжка на парното. Колко време ще ни отнеме да ги прокопаем? Няколко месеца. Ще ползваме лъжици. Наистина добра идея, но липсват няколко елемента. Като например, как ще копаеш, докато надзирателите постоянно обикалят и проверяват килиите? Как ще скриваш дупката, когато не си в килията? И как по-точно ще заблудиш рутинните проверки, при положение, че дори няма да си там? За щастие на момчетата, те имат Франк. Неговият интелект успява да измисли и шлифова абсолютно всяка стъпка. Започва като наблюдава и анализира надзирателите. В колко часа точно проверяват килиите, колко време отделят на всяка една, какъв шум се чува през нощта, когато копаят, дали ако спиш ще те събудят, за да те проверят, кои са частите от целият остров, които са слепи зони и гардовете на кулите не могат да ги наблюдават, като тук идва и първото нещо, от което той се възползва. Всеки ден затворниците имат час по музика. Точно така. Всеки ден в Алкатрас затворниците имат близо час, за да свирят на музикален инструмент по избор. Естествено, по време на този час, шумът, който се вдига, е доста сериозен и същевременно тогава пазачите не са били толкова строги спрямо всички. Не са проверявали нон-стоп всеки. Но Франк иска да се подсигури. Затова той взима акордеон, на който е свирил когато е бил малък,
и започва да свири колкото се може по-силно по време на този час. Всеки ден. През това време абсолютно всички копаят зад стената на тяхната килия. По този начин те получават достатъчно време за прикритие и могат спокойно да се копаят дупките. Пазачите изобщо не чуват нищо. За тях всичко това е фонов шум. Естествено обаче дупките в стената на техните килии не могат да станат невидими. Но Франк е доста изобретателен. Има решение и за това. Момчетата правят фалшиви решетки на дупките от картон, лепило и боя. Слагат ги върху отвора и изглеждат като истинската стена. Доста е трудно да различиш, че изобщо някога е правена някаква промяна в тази стена. Толкова са добри, че пазачите така и не ги забелязват. След като отворите са прокопани, те започват да влизат в дупките, за да поручат сервизното помещение. Да намерят най-добрият път навън. Но как правят това нещо без гардовете да фанат, че те изобщо не фигурират в тяхната килия? Франк и момчетата не бързат. Те са строго дисциплинирани. Първоначално влизат за няколко секунди, после само след нощната проверка и преди интервалите, в които се навъртат пазачите. Те са много внимателни и следят дори за най-малкия шум отвън. Ако чуят стъпки, веднага се връщат в килиите си. Възползват се от всеки възможен момент, но не наглеят. Бавно и внимателно. Все пак те са вече в затвора, няма нужда да бързат за никъде. Следващия етап за тяхното бягство е събирането на материали. Франк осъзнава, че колкото и да е трудно да избягат от килиите, по-трудното е прекосяването на залива Сан Франциско. Знае, че много са пробвали и всеки един от тях не е успял. Чисто самоубийство е. Затова той започва да посещава библиотеката често. Като там той търси информация, каквато и да е, за това как самоделно да се направят сал от подръчни материали. Тогава той побара на едно списание – Самоделна механика. Колко удобно! В списанието има доста любопитна информация за това как през Втората световна война войници си правят салове от дъждобрани. И тогава на Франк Морис му светва лампичката. Това е, казва си Франк. Това е решението за залива. На следващата обедна почивка той събира момчетата и тихомълком им казва: трябват ни дъждобрани, 50. Ако намерите някъде такъв, откраднете го. В следващите месеци те бавно и постепенно крадат дъждобраните, колкото могат повече, и ги крият в дупките в тяхната килия. Също така крадат лепило, конци и купчи на други неща, които са им нужни за бягството. Правят го бавно, стриктно и незабелязано, без риск. Дори една грешка може да доведе до провал на целия план. Никой не трябва да разбира какво кроят. Два месеца преди бягството вече имат абсолютно всичко нужно. Започват да шият и да лепят саловете. Освен това, ги правят водоустойчиви. Всичко това се случва в сервизното помещение. Освен сала, те си правят и спасителни жилетки. Подсигурени са до краен предел. Франк и момчетата не си играят, не искат да рискуват. Ако ще бягат, трябва да стане по най-перфектния възможен начин и най-безопасния такъв. Всичко върви по план. Момчетата са уверени в бягството си, но има един елемент, който ги държи будни вечер. Как ще заблудят надзирателите? Невъзможно е в рамките на 30 минути между проверките те да стигнат от тяхната клетка до брега, да избягат, а дори да успеят, бързо ще ги настигне бреговата охрана. Трябва им повече време. Трябва пазачите изобщо да не разберат, че те са избягали поне няколко часа. Тогава Франк Морис отново измисля страхотна идея. Той е забелязал, че когато вече е заспал при проверка, пазачите отчитат, че е в килията си и продължават нататък. Не го будят. Какво ако изценират именно това, че спят? Лесно е да натъпчат мястото по техния чаршаф с каквото намерят. Но главата, тя трябва да е достатъчно добре направена, за да може надзирателят да не се усети. Не може просто да сложат купче на хартии. Тогава се налага групата да подхванат нова професия – скулптори. Ръчно, от сапун, хартия, лепило и боя се създават самоделни глави. Това е рисковано и не се знае дали ще сработи, но няма друг избор. Аз като художник смея да твърдя, че наистина са доста добре направени тия глави. Особено като за хора без опит в изкуството и с подръчни материали, съм изумен от тяхната креативност наистина. Ами това е. Всички точки в плана са изпълнени. Момчетата имат дупка, която могат да прикрият, знаят наизуст тунелите, знаят кога минават пазачите, знаят как да минат между кулите незабелязано и имат манекен, който да залъжи пазачите. Време
е за бягство от затвора. На 11 юни вечерта настъпва уговорения час за бягство. Малко преди нощната проверка, Франк и братята Англън поставят главите, влизат през дупката и се срещат в сервизното помещение. Но Алън Уест се бави. Франк се приближава до задната част на килията му и прошепва: Алън, какво се случва? Защо се бавиш? Никой не отговаря. Алън, не мога да премина през дупката и явно не съм успял да я прокопая като хората. Франк и братята решават да продължат с плана и да стигнат до саловете. В момента, в който стигат, изчакват малко, но нямат време за губене. Франк и братята решават да го изоставят. Алън за нещастие се връща и не става част от единственото успешно бягство от Алкатрас. По същото време пазачите проверяват килиите, стигат до техните и се връзват. Не забелязват абсолютно нищо нередно. През това време момчетата вече се качват на сала и изчезват в тъмницата, като не биват видяни никога повече. Чак на следващата сутрин пазачите забелязват, че нито Франк, нито братята се събуждат за сутрешната проверка. Един от гардовете се приближава до леглото на Франк, за да го събуди. Бута го по главата и тя му остава в ръцете. Вцепенен той си мисли, че това е истинската глава на Франк Морис, докато не осъзнава, естествено, че това е фалшификат. Пазача бие тревога, но твърде късно. На този етап тримата най-вероятно отдавна са напуснали Сан Франциско. Цялата страна е в шок. Все пак това е прецедент. Никой не е бягал от това място. А сега има цели трима. След вдигането на тревогата, пазачите започват да анализират техния маршрут. Къде може да са в момента? Намират отворите в килиите, после проследяват пътя им навън, през сервизния коридор, нагоре по задната част на блока, през вентилационна шахта към покрива и след това надолу по външна тръба до земята. Така тримата стигат до плажа, без никой да ги забележи. След сигнала за тревога са уведомени абсолютно всички местни, щатски и федерални власти, както и военните части. Започва така наречения интензивен менхънт или издирване на абсолютно всеки един от тях. ФБР също бива уведомено абсолютно мигновено и се включва. Сан Франциския офис на ФБР съобщава абсолютно на всички други офиси из цялата страна. Интервюрат се роднини, събират се всички техни данни и дори абсолютно всички оператори на лодки в залива са помолени да следят за отломки. Най-важното оръжие обаче на ФБР е Алън, който остава. Той е изолиран от абсолютно всички затворници и е разпитван нон-стоп. Оттам успяват и да научат всичката информация, която имат за бягството. Според това, което твърди Алън, затворниците са имали за цел да стигнат до Angel Island, а не Сан Франциско. Този остров е обитаван от адски малко хора и е много по-безопасно да стигнеш до него, тъй като теченията не са толкова лоши, по-близко е и трудно ще привлечат внимание там. След като стигнат до него, ще си отдъхнат и оттам ще стигнат до континента. След това ще си намерят нови дрехи, ще се откраднат кола и, както се казва, ще се слеят с обществото. Все пак, докато са с раираните дрехи от затвора, няма да могат много лесно да се скрият. По-късно ФБР съобщава, че в рамките на 2 дни е намерен пакет с писма, запечатан с гума, свързан с бегалците. После са открити и парчета дърво, приличащи на гребла, както и късове от гумена вътрешна тръба. Тези находки са важни, защото показват, че част от екипировката им попада във водата. Тук естествено идва и първата теория за това какво се е случило с бегалците. И тази, която води до затваряне на случая. Властите смятат, че те изобщо не са стигнали до континента. Всъщност, според тях, те са загинали в залива. Най-вероятно вълненията са обърнали техния сал и те са потънали в морето. Но това е теория, която има много слаби точки и по-късно ще разберете защо. На 14 юни се споменава, че бреговата охрана намира дървено гребло и вещи на част от затворниците на 200 метра от плажа Angel Island. Вещите принадлежат на братята Англън, а именно портфел с снимки на техни роднини. Тази следа е много интересна, защото тя показва две неща. Или отново, че част от техните принадлежности са изплували от морето, или че са стигнали най-вероятно до брега, защото все пак това е намерено доста близо до него. Тоест може да са го изтървали, когато са влизали на острова. На 21 юни на плажът Кронхайт е намерена самоделна жилетка. Плажът се намира на 6 до 7 км от моста Голден Гейт. Тук отново имаме някакъв вид двусмислие. Може бегалците да са стигнали до този плаж на Сан Франциско и да са избягали. Но отново това може пак да е част от екипировката им, която е изплувала на брега след като те са се обърнали. Властите така и не откриват нищо друго от тях.
Нито сала, нито други парчета екипировки, нито труповете, нищо. Което е малко странно, не мислите ли? Тъй като по-скоро биха зарязали сала някъде, освен ако не са се погрижили и за него. Може да са го изгорили или да са го скрили във въпросния плаж, за да не може да бъде открит и да имат допълнителна преднина. Все пак, ако властите ги смятат за мъртви, издирването ще спре и така ще могат спокойно да напуснат страната, без никой да ги притеснява. И често да ви призная, аз до някъде вярвам в тази теория. Франк Морис, както забелязахте, е изключително интелигентен. Няма да се изненадам, ако цялата тази сценировка на тяхната смърт е част от неговия план. Нарочно да са фърляли разни части от техните екипировки, за да може властите да си помислят именно това, че те са на дъното на залива. В следващите 10 дни ФБР провежда мащабно издирване по вода, по суша и по въздух. Търсят бегалците под дърво и камък, но следи от тях така и не са намерени. Това прави случая толкова популярен, защото никога не бива разгадан. Именно заради тази липса на доказателства, ФБР стига до заключението, че те не са стигнали до Angel Island. Поради откритите вещи от бегалците, на няколко места, те смятат, че Франк Морис и братята Англин умират от удавяне. Естествено, тук се поражда въпроса, какво се е случило с техните тела, как така са удавили, пък никой не е намерил трупове никога. И отговорът според властите е, че теченията в района са толкова силни, че е възможно да са били изтласкани в открито море. По този начин телата никога да не са открити. Според мен обаче шанса за това е сравнително малък. Всички улики са открити или на плаж, или близо до плаж, което означава, че такова е било течението, че е тласкало всичко близо до тези плажове. Тоест, все едно от телата ще да бъде заедно с тези отломки и ще да бъде намерено на плажа. Да не си правим естествено прибързани спекулации, не е невъзможно да са и в открито море, но уликите някакси не ме водят към това. Именно заради тези различни спекулации, ФБР не бързат да затворят случая. Той остава отворен цели 17 години. На практика десетилетия наред се обработват сигнали, проверяват се информации и се държи активна възможността бегалците да са стигнали доста далеч. Проблема обаче е, че така и не се стига до улика, която да потвърди оцеляването на тримата. Нищо. Нито една. И така, на 31 декември 1979 година ФБР официално затваря своята част от делото. Като, отново повтарям, официалната версия в случая е, че те са се удавили. След като те затварят случая, предават отговорността на US Marshal Service. Там случаят остава активен, защото има действаща заповед за арест. Дори днес и тримата продължават да фигурат като издирвани бегалци в профилите на US Marshals. А заповедта за техния арест е издадена на 11 юни 1962 година. Тук идва и момент за няколко непотвърдени от властите и източници на информация относно тримата. За Франк се твърди, че различни свидетели са го видели на 3 различни места в 3 различни щата. За братята Англин има още по-интересна и пикантна информация, а именно снимката на тях двамата, която се твърди, че е от Бразилия и която продължава да бъде анализирана за прилики. А такива наистина има. Сега ще погледнем въпросната снимка. Отляво виждаме Джон Англин, отдясно Кларенс. Това, което искам да забележите първо е, че при Кларенс веждите му са някакси смъкнати се едно така леко надолу. Тук това е същото. Челото е почти идентично като форма, поне така на мен ми изглежда. Вече надолу устните и носа не мога да преценя, често казано, брадичката не мога да преценя. Така като гледам, доста са постарали да се дигизират двамата. Отляво имаме Джон. При него може да погледнем, че някакси самата форма на лицето и изписаността принадлежи и на този човек. Също така при свитите устни. Никой не може да каже със сигурност, доста е трудно да ги разпознаете. Тук реално са много по-различни. Пуснали са дълги коси, бради, дегизирани са все пак. Най-вероятно с друга самоличност дори и се намират в Бразилия. Но тази снимка е официална и е анализирана от официалните хора, които работят по случая в US Marshals. Така че това нещо е истинско, което са го получили и един от водещите хора в US Marshals казва, че не може нито да отрече, нито да потвърди, че тази снимка е истинска. Което означава, че той не е сигурен. А щом не е сигурен, значи има някакви неща, които говорят на това, че те са живи. Все пак не са намерени тела, нито пък някакви специфични улики, които да водят до това, че са умрели. Освен изплувалите неща. Много интересно наистина цялото нещо. Направо оставам без думи, просто скандално е това, което са направили. Буквално се едно гледам сериала Бягство от затвора, човек. Друго интересно нещо е, че майката на братята получава цветя от анонимен получател на всеки 8 март, та чак до нейната смърт.
Също така се говори, че на погребението са видяни в далечината две силно гримирани жени и се твърди, че това може да са братята, които са дегизирани. Наистина невероятен случай. Не знам какво да ви кажа, освен това, че моята теория е, че тези хора са избягали и че са изпълнили възможно най-гениалния план за бягство от затвор, който съм чувал някога. Всичко е измислено перфектно и се съмнявам, че Франк Морис не е измислил това как да прекусят залива. Просто съм убеден, че той се е справил, защото що е измислил всичко друго и е стигнал там да създаде с някакъв сал изобщо. Най-вероятно са изплували докъдето искат и са се справили. Интересно е дали са живи все още, никой не може да потвърди, но ако са оцелели и са стигнали до Бразилия или където и да са отишли, най-вероятно са си живяли бая дълго време след това, или пък може пък нещо друго да им се е случило, кой да знае. Може да са попаднали в друг затвор. Все пак знаем, че те си престъпници по душа, като нищо да са извършвали други престъпления някъде в друга държава. Може пък и така да са стигнали до кончината, но определено бях абсолютно впечатлен от цялото това нещо, докато го анализирах и гледах. Според мен са избягали. Кажете вие какво мислите спрямо всичките доказателства, които имате. Дали са стигнали до Angel Island, дали после са стигнали до Сан Франциско и оттам до Мексико, Бразилия или където и да е извън Америка. Кажете ми дали ви е интересно това видео. Малко по-различно от предното, но същевременно според мен също ще ви държи натръгне до края, защото е скандален. Просто случай с това бягство. И кажете ми дали искате да анализирам някакви други бягства от затвори, които също са интересни, защото има такива. Като по-малък съм гледал доста такива в National Geographic. Това е най-впечатляващо такова, но има други, които също са немалко впечатляващи. Благодаря ви, че гледахте и ще се видим в следващото